ново партньорство, основано на решението за създаването на две държави и на политическото равноправие. Гърция и гръцките киприоти трябва да демонстрират същата добра воля, заяви Ердоган. Той пригани международната общност да предприеме по-решителни действия за решаването на въпроса. Говорителят на кипърското правителство Никос Христодолидис нарече неприемливи честите опити на Анкара да въвлече в диалога Гърция в опит да й припише отговорност за настоящата окупация на Кипър, за която отговорна е единствено Турция. Подкрепата за независимостта на Шотландия от Обединеното кралство се увеличава драматично през